Здравейте, ме гледате, аз съм Асен и в този епизод ще правим ревю на сървъра Battle България. Значи, като влезете в сървъра, ви излиза тази табелка. Battle България. Добре дошъл, печага, гласувайте ми безплатен ранг, като гласувате с / Вълк. Приятна игра от екипа. Значи, тук е много добър. Сървър е много добър, аз вчера играх в него и допреди малко играх, ще ви покажа развитието ми после. Но първо нека да разгледаме ларповете. Първият ларп, който ще разгледаме, е Warp Auction. Така. На него, както се подсказва от името, може да залагате предмети. Ето го, добре шли на Warp Auction, може да залагате предмети. Auction се пуска с командата Auction Start. Едно към там колко? 1000. Така. И да залагате бит и колко пари, например 1000. Това 1000 са и парите, които залагате за айтема. Auction се спира с командата Auction Cancel. Трябва да държите айтема в ръка, да се продадете на Auction. Така, ето така се залага предмет в този сървър. И следващия Warp, който ще покажа, е Warp Enchant. Така. Ето го и Warp Enchant. На него може да идвате и да енчантвате напълно безплатно айтеми, само да се намалят чунковете, че леко лагва. Така. Може да идвате да се енчантвате айтеми от 10 левел до 30. Съответно, те се определят с колко букшелове има. Тук, например, на 30 левел най-много букшелове тук. И в зависимост от левелите може да идвате и да се енчантвате напълно. Следващия Warp, който ще покажа, е Warp End. Така. Този Warp е направен много готино. Тук има много постройки, но след тази линия PvP-то е пуснато и тук, ако някой ме види, може да ме нападне и да ме убие. Натам тук е направено много добре, всичко е с Endstone, има ендърмени напред, аз съм бил вече тук и PvP-то тук не е много използва PvP, ето вижте някои са диамантни брони и така. Следващия Warp, който ще покажа, е Warp Event. О, shit, Enderman. Добре, че тук не мога да бие. Така, нека да се пусне 16 чънка, да може да ви го покажа целия. Ето го Warp Event, много добре е направен този Warp, много красиво е направен. Тук в 8 часа, забравих да кажа, в 8 часа се провеждат евентите всеки ден. И в много хубави айтеми дават, слага честове и ти трябва да си взимаш айтеми от тях. Има много полезни айтеми, после ще ви покажа какви аз съм взел от миналия евент. И да, в 8 часа тук ви чакат оунерите и започват евента. Следващия Warp, който ще покажа, е Warp. Ще пропусна този Warp XP, защото миналия път, когато отидох там много лагваше, затова ще премина направо към Warp Food. Така. Само да се намаля пак чунковете. Айде на те ще ги оставя. Ето го и Warp Food. Тук може, ако нямате храна, да идвате и да си убивате тези прасенца. Ето аз например ще взема кит. Аз не мога да взема кит на бърда. Може да убиете тук прасенца и да си набавите храна. Ето, вече си взех на храна. Може си малко няма да му обърне на съвсем глад. Още малко. Сега. И да, това е Warp Food. Може да е тук и да се добивате прасета и да вземате храна. Следващия Warp FPS. Така. Добре дошли на Warp FPS, забранен флай на PvP зоната. Така. Тук е PvP зона, направен за хора, на които компютъра нам е бавен и лагва, и затова тук няма много неща. И тук, ако дойдете, няма въобще да ви лагва. И ще може да се биете на пълен FPS, на 60. Следващия е Warp Info. Така, тук ще има малко да прочетем. На този Warp има много табелки, които казват всички правилата за сървъра. Ето, не спомнете, не говорете на VL, не обиждайте човек от екипа, не споменайте друг сървър, наказание мют, наказание така, наказание мют. Значи за всички тези има мют 24 часа, тук сигурно има и още инфота, може да дойдете и да си ги прочетете. Следващия Warp е Warp Jobs. Така, на
Warp Jobs може да правите различни работи срещу пари. Значи аз съм в Job Miner, има други работи като Job Builder, Constructor, Woodcrafter, Fisherman, ето го Hunter, Weaponsmith и много. Има 10 работи. Всяка има различни неща, които прави, за да се вземат пари. И да, ако искате да получите пари лесно, може просто да станете работник. Следващия Warp е Warp Jump, на който още от заглавието се знае, че е паркур мап, който сигурно края с награди. Така, той продължава много надвисоко, чакай там, после продължава до кулата и така. Следващия Warp е Warp Лабиринт, който май е затворен сега, той е само за евентите. Ето Warp Лабиринт. Не, просто сега пак може да таковате, обаче май няма награда или не знам. Просто тук може да се забавлявате, да дойдете и да, не знам, да правите така. Аз сигурно няма да успея, да. Следващия Warp, който ще проверим е Warp MCMO. Така. Reportion will commence in 4 seconds. Така, на този Warp може да видите, така, ако има различни, ако играете в сервер Faction, там общо взето, но тук също има. Тук има и за партията, може да имате партията, Warp, Acrobatics, така. Значи това означава, че примерно ако аз скочу 4 блокчета, може да ми вземе демидж, обаче ми дига скила Acrobatics 1 и така, после като вдигна много, после като падам няма да ми взима сигурно живот. Не съм много запознат с това, но ако искате да се запознаете, може да дойдете тук и да прочетете тези запелки. Аз продължавам напред, защото са много варповете наистина. Така. Известен мак има леко в сървъра, Warp Nether е следващия. Така. Ето го и Warp Nether, подобен на Warp Vent. Ето тук вече почва PvP-то. Тук може да идвате и да си взимате различни така айтеми, може да бите с хората, но аз не препоръчвам да отивате така без айтеми, защото могат веднага да ви убият, има чуми кастове. Следващия Warp е Warp Prank, ще го изпуснем, защото го видях, той там също много лагва. Особено когато снима клип. Следващия Warp е Warp PvP. Тук виждате има хора, може да дойдете и да се млачите. Аз нямам айтем, затова няма да скача, може тук да си купувате полшенки и да скачате. Следващия Warp, чак само да кажа, че забравих да кажа, кажете хай на YouTube. Така. Що? Кажете хай на YouTube. Тогава ще напиша така на YouTube. Не знам. Така, следващия Warp е Warp PvP дупка, той е на спауна и също като Warp PvP, обаче сте в една дупка, в която не може да се излезе, така че влезли сте един път, трябва да излезете само или мъртви, или с команда Home. Така, следващия Warp е Warp Rank. Така. В този Warp ви показват ранковете, тук ранка е безплатен, Clownfish, така нататък. Има различни ранкове и техните тук пари, команди, които получаваш след като ги купиш или ги получиш от евент, или има един начин да ги получиш, но това ще го покажа в следващите епизоди. И следващия и последен Warp, който ще покажа за днес е Warp Shop. В следващия епизод ще покажа развитието ми в този сървър и ще почна да правя поредица. Така, ето го и Warp Shop, много намерих някакви айтеми. В него може да купуваш, разделени са 4 сектора. Това е сектора за Potion материали. Тази стрелка показва, че е на тука, не знам, защо е направена, че се е насочена страни. Тук са блоковете, тук са храната и тук е PvP нещата. Така, и това е общо взето от ларповете на сървъра. Скоро очаквайте поредица в този сървър. Ще ви покажа следващия епизод развитието и до скоро.